Три часа отне на местните депутати да приемат новия правилник на Общински съвет. Те запазиха старите си заплати, но вдигнаха с 15% възнаграждението на председателите на постоянните комисии. Вдигнахме възнаграждението на господин Стоян Иванов като председател на комисия и на другите председатели и намалихме времето между комисии и заседания от 3 на 2 дни. Това направи комисията. За този 5-месечен период да нови сте доволни. За труда си общинските съветници получават месечно възнаграждение от 700 лева. Имайте предвид, че не мога да кажа, че нашите възнаграждения на общински съвет са толкова големи, защото все пак е прието, че те са 70% от средната заплата за общинската администрация. Може да се приеме по-голям процент, както има възможност и както се случва в други общински съвети. Те, когато участват комисии, са длъжни да пуснат неплатен отпуск. Съветниците могат да си получат възнагражденията и без да присъстват на заседанията и комисиите, стига да подадат писмено уведомление с уважителни причини. Имаме такива, които са отсъствали без причина и им са удържани възнаграждения. Това е, което мога да кажа. Редно ли е по причина, която Общинския съвет сам си е решил, че е уважителна, не говорим за болнични, той пак да получава възнаграждения? Къде го има, в кой сектор го има това нещо? Не мога да го коментира това нещо. По принцип, закон за местното самоуправление и местната администрация ги регламентира тези дейности. И там е регламентирано така. Нашия правилник е производен на закон за местното самоуправление и местната администрация. Санкцията за неявяване на работа е до 30% удръжка от месечното възнаграждение. В същото време има общински съветници, които втори мандат не са взели думата нито веднъж. Кои са те, ще ви покажем в следващите ни емисии новини.